Някакви други проекти извън музиката. Извън музиката. Какво имаш предвид? Имам предвид това, че последния път, когато се видях с Дел и Музек интервю, го попитах един въпрос, който никога, никъде не ви е задаван. Няма ли вече да се взимате, да мислите за някакви неща? Моля ти, той реагира по същия начин, човек. Ела, върни се, бе, моля ти се. Знаеш какво направи той? Мога ти го демонстрирам. Хвана го е това нещо и го навря в камерата. Дърпай ме, ръцете ми хвани, миришеш на аборт. Сега уста. Чакай, че съм на слънцето. Така, на слънцето. Добре. Що се казваш уста? Защото устата е прозорец към тялото. Да си жив и здрав. Виж, това е достатъчно смешно. Очите са. Но очите са. Не е гей. Вярвайте ми, че не е гей. Совка от моето поколение мога да ви кажа, че той не е гей. А защо тогава неща му влизат през устата? Планираме здраво нощите, спиме сладко дене. Днес сме фая майка, много здраво. Този път да се видим е поводът, всъщност малко поостаря вече, но пък е и нов от друга гледна точка. Абе, Ванче, бе, объркаме, бе, мами, късна. Имаме микрофон, имаме! Истински! Пусни го вече. Пуснат ли? Да, бе. Сега трябва пак да си говориш с Делос, да го направим по сценарий. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Лора Караджова и 100 кила. Но 100 кила си говори нещо с Дел. Да. Какво с новия модел за дрехите. Разбрахте ли си? Да. И що си по-потник? Ето, имаме отново включване. Само да довършим интервюто и продължаваме. Добре, искам само последно нещо да ти изпеят. Добре. Не може, защото сега точно даваме интервю. Върви народ, възроден. Гледаш ли Олимпиадата? Следиш ли някои спортове? Да, аз от малък страшно много се интересувам от всички спортове. Защо сме подавали? Ще държиш топка. Не. Добре, нека от... Ох, айде да приключваме! Това в гафовете бе, директно.